е известен пак на аудиторията, тая, която е присъствала на други наши конференции. Това е инженер Митко Ненков. Той е специализирал, той е инженер-химик, специализирал е и магнитна обработка, това казвам винаги, на водата. В Москва ли беше или в Москва? Да, а сега ще ни говори за биологично запазване, консервиране на плодове и зеленчуци. Заповядайте. Скъпи приятели, нека да помним една от целите на нашия процес, който сме перили взор, да получим накрая чиста, питателна, здравословна храна и главно от растителната плодове и зеленчуци. Но по-нататък какво като я получим? Човечеството от стари времена е търсило начин да удължи сезоните. На пръв поглед не е много природен факт, по-добре да живеем с тях, но когато можем да се храним, а природата подсказва такива моменти, ние сме виждали естествено изсушени шипки, глогинки, трънки сред природата, виждали сме как тя ги съхранява. Това дава възможност на човека, който живее в нашите географски ширини и в зимния период да ползва тези хубави храни с техните вибрации. И аз съм много благодарен на тази конференция, която в третото издание от нашата аудитория излезе това предложение. Нека да погледнем новата наука, това консервиране човешкото не винаги издържа. И така, само за да започне показване, с коментар. Днес ние ще сложим светлина. Трябва да го направим в фулскрин. Две са темите, които са включени в тази презентация. Най-напред как да съхраним и запазим, природно разбира се, а след това как да използваме пак природно. Нашата конференция гледа на природното земеделие и сега ние ще погледнем за неговата продукция. В разделът за запазване аз ще споделя какво ние правим в частното си растениевъдство. След това ще посоча исторически практики, които са щадящи. Ще покажа и малко осветления въпрос за това, че всички казваме във вкусните турши свари, загрей, пипи, а забравяме, че природата е дала една температурна граница на живота, която важи и за нас, и за млекопитаещите, който вдигне над 42 градуса, близките му викат бърза помощ и веднага почват антиперетици да я смъкнем, защото е критична. Това е термичната температурна граница на живота. И ние ще погледнем как да ползваме тези методи за съхраняване, които са щадящи. Във втората част ще погледнем и как да използваме. Там също има оптимални природни изисквания. Ще погледнем как да накараме водата да готви нашите продукти, как ние пък да ги приемаме. И така,
Надясно трябва да движа напред, но не реагира. Къде ми е? Да сложим, да. Тук има резерва. И тук има. Секунда за навигацията само. Ето е нашата продукция, ето част от нея, в определен тесен момент. От тези неща, които виждаме, сега ще споделя как ние ползваме природни методи за съхраняване. Включително и консервиране, но то е ограничено без варение на... Ето един метод, който запазване с постоянна температура или термостатиране. 1921 година в Русе е изнесен от учителя Бенса Дуно. И аз използвам случая да го споделя с вас. Има модификации просто с ред. Това е за ябълки. Ред ябълки, ред листа от папрат. После ние научаваме, че папрата има леко токсично действие, значи той действа и консервиращо. И така в един трап от градината с тогавашната терминология се поставят ред ябълки, ред папрат, ред ябълки, ред папрат и така нататък. А върху най-горния ред папрат се сипа дебел слой пръст. И така запазени могат да траят цяла година и да са пресни. Разбира се, този трап може да се изкопае в избата, ако е влажна, или пък да се наредят в една дървена каца тези плодове. На това отгоре има модификация. Листата могат да не са само от папрат, които не живеят в планински райони, а могат да ползват и листа от ябълка, дюля, лоза и така нататък. Да напомня, че нашите литературни справки ги наричаме изчерпателни, когато сме погледнали и в хартийните носители, и в електронните бази данни. Но нека като българи да се спомним, че писателят Георги Томалевски заявява: човешкото знание, нито един аспект от него няма, който да не е осветлен от духът на истината, учителя Бенса Дуно. И затова ние поглеждаме първо и там. Ето какво е споделил той преди столетие почти. Нататък има и други методи, които са... ние сме го ползвали обаче само с пръст. Вие знаете, прави се малка землянка, слагат се моркови, по-късно ще видим голия, сме слагали картофи. А с този метод, с обвиване на почва, дори пясък или вълна по сведение на древните, ще прозрете присъствието на етера. Това е етеричното съхранение, защото пясъка е силициев двуокис. Ние знаем, че той зарежда от космоса и излъчва локално. А етера е оная сила, която спира да се натрупва, щом откъснем плода. В момента на откъсването тя вече започва да намалява. Но нашето хранене е тогава. И затова казва учителя: откъснете една ябълка, полюбувайте се, разговаряйте с нея и след това я приемете с любов. Но всичките ни консервни технологии, от момента на отделянето от растението, то вече започва да намалява своят виталитет, своя жизнен потенциал. Въпреки че човечеството се гордее с откриването на консервния процес и дори имаме исторически рекорди, като на Гинес, една експедиция до Северния полюс на Русия потъва кораба някъде 20-те години и откриват 70 години по-късно, изваждат го и смятат, че храната в консервите е годна. Но, разбира се, не е правен анализ за неговия виталитет, а че не е токсична. Това е тогавашното и сегашно разбиране. И така този метод е подходящ да ги загърнем с почва, но тя съдържа силиция двуокис в някаква степен. Или пък с пясък, който е с още по-високо съдържание на силици, а дори и древните римляни са препоръчали и във вълна да се завие. Това са патаджан, перки, картофи, моркови, голия, нар и дори орехи. Нататък, запазване на корен, отново по сведение на учителя Бенса Дуно. Недобре озрелите домати се изкупват с целия корен и се окачат на таван да висят с корена нагоре. Така доматите постепенно озряват и се запазват дълго време. И зелените пиперки могат да се поставят дървен съд, където да ги загърнем с слой суха почва или пръст
и върху него ред здрави пиперки, не наранени, за да не се опират една в друга върху тях, друг слой пръст се слага, пак пиперки и така могат да траят цяла година. По този начин се запазва и патладжан. Това е брат Иларионов в Руси. Тогава са били образували една комуна млади идеалисти и ентусиасти, които са произвеждали с любов тази продукция и целта е била да се самоподдържат. Другия метод е сушене. Идеята е тук, знаете, да отстраним влагата, защото тя, както каза и предния лектор, е важен фактор, но пък ако се остави дълго време плодовете в нашата климатична зона при стайна температура, постепенно се развиват в тях микроорганизми, които се хранят с тъканта и най-накрая се спуват. Няколко метода има, които можем да приложим от гледна точка на природното съхраняване. Изпарение чрез топлинното поле на слънчевите лъчи. Просто елементарно известно, още от времето на комранските ръкописи, които биват открити на брега на Червено море. Знаете, там е сензация в науката и интегрирането с религията, че бяха намерени текстове, които липсват в Библията. Например, Евангелие на мира от Йоан. Там учителя Христос дава отговор на своите ученици и те го питат. Той им казва, ще ползвате огъня на живота. Ами, кой е този огън на живота? На слънчевите лъчи. Ами, учителю, как да си изпечем хляб с този огън, като той не може да отделя тая температура? И той тогава им казва как да се хранят кълновете с този огън и да го направят на хляб. Ще вземете житно зърно, ще го изложите да го обгърне ангела на въздуха, след това да проникне в него ангела на водата, ще го изложите и на слънце. И когато поникнат кълновете от житните зърна, направете каша, между два камъка ги строят. От кашата направете питки, както кога излизахте из Египет, сложете ги на скалата, като стигне слънцето, зенита, обърнете питката и в края на деня ще имате хляб, приготвен с огъня на живота. Така и ние прилагаме при елементарното сушене този огън на живота. И ще покажа наши мостри, а ще има и дегустация, надявам се, по време след дискусията. Другото е, знаете, пирамидата на Хеопската модел, вътре на една трета от височината се концентрират много високи вибрации от такава енергия. Според някои тя е в спектъра на ултравиолетовите, според други отговаря и на представите за етера. Там също става обезводняване и то по един такъв естествен и надежден начин. Другото е с човешките техногенни сушилни, ще покаже топлината, прахата на горещия въздух. И разбира се, има и сушение при вакуум, където позволява да смъкнем температурата щадящо под тази граница 42 градуса, където се разрушават ензимите, растителните, разрушават се хормоните, разрушават се фитонцидите, разрушават се витамините. Това е щадящата природна технология, макар да изглежда техногенно. Ето сега да споделя, приятели, аз съм инженер-химик по образование и когато учихме органична химия преди много време, ние разбрахме, че рецепцията. Ние разбрахме тогава, че най-популярният витамин С е известен като химическо съединение аскорбинова киселина. Но той има една огледална, наречена изомерия. Както виждате, тук са сложени два пъти формулата, структурната на витамин С. Но това е всъщност на аскорбиновата киселина. Ето, нека някой да го каже от трибуната на тази конференция, че е станало норма едно човешко заблуждение. От лявата страна е лявата форма, или положителната, е аскорбинова киселина, което е същинският витамин С. Когато вие си купувате синтетичен витамин С, те се стремят във фабриките да направят именно този левият огледален изомер. Но в природата съществува и десния. Абе, просто това вдясно не действа като витамин С. И когато ние нагряваме, сваряваме, задушаваме или термично, това си е термична деструкция
и равновесието се обръща отляво надясно и целият витамин С в нашите шипки, в нашите мармелади, нашите плодове се превръща в аскорбинова киселина в нейната дясна форма. Аз се гордея, че може от трибуната на нашата конференция да кажем нещо, което е пренебрегвано. И то повелява щадящи методи за нашето съхраняване. Ето кайси, но задайте термостата на вашия техногенен апарат за сушене до 42 градуса. Знаете, има някакво закръгление и до 50 градуса с щадящите кулинарни обработки, които са чели такива рецепти, знаят. Това е нашия домашен сушилен агрегат и много сполучило в неслънчеви дни, ние го ползвахме за кайси. Има и сушение на корен. Аз споменах преди малко, че слънчевото дехидратиране с огън на живота най-добре природата го прави. Шипките, колко са вкусни през февруари, когато вече са обезводнени до известна степен, омекнали и ви предлагат готов мармелад, щадящо обработен. А тя няма равна на планетата по съдържание на витамин С. Това е царицата и никой не може да я оспорва. Разбира се, пак следва сушене с топлината на горещия въздух, както показах. Може и на слънце, може и с такава сушилне. Дехидратирането в моделна пирамида. А има едно японско изобретение. Вие знаете как навлязоха за късо време и няма и десетилетие. Дървените щайги вече са музейни експонати. Влязоха тези с картона, с бял папето, с... Пластмаса. Да, но аз сега искам да говоря за картонените щайги. Ами, кашони също, да, от бял папет. Трябва да ви кажа, че България, и тук на тази конференция споделихме, е водеща в използването отново на тези, на хумата, на кристалите, на каменните брашна, минералните брашна. И екипът, който беше работил в Бургаско Дюлево и поканен Института по физиология на растенията, доказа, че 40% разтвор на хума, която ефтина и достъпна, а всъщност те са 7-8 вида според световете и може дори от на глина на по-финна фракция, излъчва това поле, което имаме и Кирлянова фотография тук показвана, но то действа възстановяващо на етера на плодове и зеленчуци. И японците, колко са далеч от България, веднага патентуват метод, където импрегнират. Аз трябва да ви покажа една такава щайга. Това са всъщност автентични снимки на тази годишни глок, шипка, а вече започват наши, това се е сушение от нас на слънце, но да довърша с в Южна България, в Родопите, хората като се сушат зеленчука, един от екипа на Ути Бачваров каза, че употребява термина шумотрак, като съберете в една трубичка сушен грах, сушен боб, сушен нахут, сушени, дори и тиквички с вкус на много приятни гъби, може да си направите супа в тия дни, когато са изсушени по подходящ начин. Но да се върна на японското изобретение. Японското изобретение предвижда да се импрегнира една такава картонена щайга с този разтвор, 40% разтвор на хума. Когато изсъхне, тя цялата свет в Кирляновата фотография и става един контейнер за безопасно, щадящо съхраняване и на плодове, и на зеленчуци. Това е много достъпно, много безплатно, много интелигентно и прогресивно. И практика от древността. В Римската империя Катон Старинен е препоръчал ябълките да се съхраняват в сурова вълна, а наровете и орехите в пясък. Вижте, силициевия двуокис, те тривиално са научкали тая работа, че работи. Етер работи и тогава и сега. А крушите пък във винено цвет, но без варение. Няма да приготвяме саламури с варяване предварително. А Луци и Колумела в първи век от нашата ера е съветвал дюлите и крушите да се затварят в стъклени съдове, пълни с мед. Ето го природния консервант. Ние имаме един прочут лечител, мили светлина, той не е сред нас вече. Може би сте чували за Никола Мангалджиев от Самоков, който беше му признато, златно чудо го нарече лечебно средство, като прави екстракция на златен корен от рила, сега може би е под забрана, в мед.
Ето римската технология, приложена от българин за лечебно съхраняване на цвета от билката златен корен. Имаме и препоръка от колега на Луци Коломела да се реже с нож от слонова кост. Отново това излъчване, вероятно, на слоновата кост има значение, защото плодовете, когато са нарязани с него, те вече са минали първа фаза и обработка етерна. Споменава се и консервиране на краставица в винен оцет и сол. Има и така нареченото понятие дива ферментация, където просто ги взимаме, как правим зелето от киселото. Няма варене, никой не си вари разтвора, заливате зелето, това е щадяща технология. Да не говорим, че такива туршии съдържат витамин К, В и ред други предимства, има и мотивации. В Средновековието е издадена една забележителна книга в 1772 година в Рим, наречена "Изкуството за съхраняване на всички хранителни продукти", която се е препоръчала за пазване чрез ограничаване достъпа на кислород. Тъй като, знаете, и той действа деструктиращо и окислително, те са въвели от тогава затварянето плътно в съдове, буркан, сери. И ето за дивата ферментация на зелия, моркови, карфел и други, например камбис, оцет и мед. Бурканите се затварят плътно и се държат на хладно. Всъщност, за да е ферментация, трябва да има контакт с въздуха. Тук малко са смесени. И накрая за използването. Няма много да теоретизирам, но ще обърна внимание на още едно недобре изяснено положение или почти заблуждение. Ние мислим, че като се храним, главният орган е стомаха на нашата храносмилателна система, а то не е така. От гледна точка на ентеричното хранене, главният орган е устната кухина. Те са три. Устната кухина, стомаха и тънките черва, където става резорбция, смидиране. Но аз искам да обърна внимание, че и при сушенето трябва да се нареже, да се получи голяма контактна повърхност с топлината, с слънчевата енергия, с етера, за да бъдат внедрени в плодовете и зеленчуците. Така и по-късно, когато ние ги приемаме, пак трябва да има тази голяма контактна повърхност. А тя идва с продължителното дъвчене, където източните школи го прилагат. Един индиец може да получи повече пранична енергия от шепал рис, отколкото един европеец от бифстека си от Макдоналдс, който е по-голям и т.н. И затова ние препоръчваме частично да се възстанови водно съдържание при накисване от вечерта, които правят житния режим, приятели, да споделя. Нас не научи една англичанка, която по сърце е душа славянска, живя тук и си отиде от този свят тук. Тя накисваше орехите от вечерта и на сутринта ги имате в млечно-восъчна зрелост. Но тук, които могат да погледнат през очите на химията, ще видят, че това означава едни белтъчини, вече хидролизирани, вече преминали в готови за усвояване аминокиселини. Ето това ние пропускаме, това е разумен подход към нашето хранене. И така всичко тотално слагайте да го готви водата през нощта. А с каква вода? Ами най-добре да бъде живата вода. Коя е живата вода? Изворната, добре. Но тя, щом в бутилката или щом влезе в тръбопровода, си губи виталитета. А виталитета е нейното разпространение по спирала. И затова купете си магнитни подложки от магазините Самоздрав за 15 лева, руски продукт, който като сложите съда върху нея, понеже магнитното поле се разпространява спиралоидно, то обличие отново възстановява виталитета. Виктор Шаубергер е открил този факт. Той, знаете, е конструктор на Вермахта, на тези летящи чини и викровите му устройства и за вода, включително продават се в интернет. Може да се завинтите механичен завихрител на душа, на чешмата, на басейна. Но той казва, може и с магнитно поле. А докато наистина казва, магнитното поле се разпространява по спирала. И един българин, Христо Тичев, му беше признато изобретение, защото успя да го визуализира. Той като сложи магнита под една кофа, на повърхността след определено време се вижда срез сечение на това спиралоидно движение под форма на концентрични кръгове. 3 пъти са го връщали служителите на ИНРА и той онизен от София се връща в Ямбол,
Каза, докато ми го признаха, кофите поскъпнаха. Първата е купила за 2 лева, после станала по-скъпа, но докато не дошло от Германия потвърждение и се превръща не в изобретение, а българско откритие номер 16. Тия ги казвам ярки неща, за да ви призова. Дръжте се за виталитета, каквото и да правите тая магнитна подложка. 5 минути като предстои на нея, тя възстановява. Защото като гледаме един планинско ручей, той тече, но ние казваме, да, тече отгоре надолу. Окото не вижда това спирално движение. И щом и Виктор Шаубергер го е видял, и докато на истината го е казал, и съветските конструктори, защото трябва времето на Брежнев. Да. А с зеолита по обработка на водата? Да. Зеолита е още един, който сме показвали тук снимка на неговата кирлянова фотография. Излъчва и дезинфекцира, зарежда и придава този виталитет. Не мога да твърдя дали точно спирално я завърта, но ако измерим оксидоредукционния потенциал на водата, да. Вие знаете, в Родопите имаме най-чистото находище в света по съдържание на клинот целулит. Това е спасително за България, милиарди тонове стоят там. И Холандия, която знае какво прави, купува 6000 тона на година за оранжериите си. А японците, които го нямат и недалече, си го синтезират. Така че много добре зеолит, хума, глини, бентонит използвайте за тая цел. По-нататък трябва ние, като дойде в първия храносметен орган на щата, да направим медитативното продължително сдъвкване отново, за да създадем тая контактна, силна развита повърхност. Нерцето и органите, рецепторите от устата приемат етерната енергия и изпращате директно в мозъка. А това, което заминава за втория храносметен орган стомаха, то е вече на химическа материална основа, по-грубата материя, но трябва да сме много бдителни. Как казват източните школи? Дъвчете водата и пийте храната. Разбира се, който желая и ние ползваме тази практика, един такъв дезинтегратор, много нашумял нутрибулет. Той е високоскоростен, над 10 000 оборота. Само, че тук месистите не е проблем за него. Въпросът е, че той може да дезинтегрира всичко, което влиза в растителната храна на плодове и зеленчуци и дори и ядките, но и там така. Сложете ги вътре на киснете, вие ще получите биологично активно, сурово, достъпно, те нареченото ядково мляко. Геннадий Малахов го препоръчва в неговата школа за здраве, които го следят и знаят. Суровите ядкови млека може да получите и от тиквеното семе, и от слънчогледовото семе, от орехите, от адемите, от лешниците, от сусама, за който Иван най-много знае ползите, когато е накиснат от вечерта и хидролизиран. Тогава бялва се това мляко в пулпата и вие го имате и статус на сценди в момента на получаването. Приятели, благодаря. Ако има въпроси. Заповядай. Бих помолил да останеш. И другите лектори от предобедната сесия да заповядат. Ще зададеш въпрос сега. Моля, заповядайте лекторите. Да, докато застанат лекторите отпред. Едно столче още там.